Добре. И забиваме. Точно така. Може да взеха готовните очила. Айде сега направо и към другата врата. Няма проблем. Колко часа ще ме учиш? Колко, кажи ми. Ми още малко. 500, 8000, 200 000. А така, мини през вратата. Да. И след вратата наляво. Лава! Лаво, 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 лаво. Точно така. Дай наляво, че тук има клечки по лаво, игрището. Упс, солуй. Да заобиколим клечките. Сега искам да минеш зад онази врата. От дясната страна, зад нея да минеш. Добре. Дай, дай малко в дясно. Дума. А, така. Сега? Наляво. Завиваме. Точно така. На къде сега? Наляво. Наляво. Айде направо към другата врата.